И третий тип особенности идет, как движется именно наш пчелар. После проявления, не знаю. Ректор разнесла. Че, ама... Еще проявление, Саша, я кажу. Правим едно човече с кафяви панталонки, минава с кафяви, аз са сини. Не, човече, да, сини ще са. И човече на тениско. Сам да му... Да ви дам някакъв як цвят, някакъв телесен цвят. Като например това. Може би. Ще строя с такива кучета, но почвам мала вод. И да започваме. Достанем клей. Започваме да строя на нашето свече. Почвам на от такива капа. От капа винчики. Е така, ще има паричета. Такива кучета ще има. И това ми не харесва. Не харесва хора. А вы что управляете с праев? Что не могу собрать лу? Чечни никто? Может быть чувачи? Са да направим пищи какво? Всеки човек би трябва да има. Правим един. Но последът няма какво да правя. Мислях само да... Само е така да строим нещо на кредите. Такова кемплей да даря. И мисля, че краката станаха така би високи. Нали? Добре са. Да, високи са. Това да получи. Чупиме. Сега ще прави това с червена вълна. Ето. Така. Само да го направя така. Така. Ето готово. Правим тук така тениската, нали? Ще има трябва на тениска, това ще бъдем близче. Ето как ще да е. Цялото му е почти готово. Само е така да върши. Е готов. Сега ще му направя директно това. Директно на ръката. Ето с лайк ставим откле. Мисля, че така добре. Да, добре. Оп, опна. Имам някакви грозни ръце. Да има. Никой не ми е казал да изтрук, просто аз казвих. Не знам нещо ми хареса така. Я да ви дадя така, ако го направя. Ще бъде ли по-добре. Тата е добре. Не. Може би е това тук. Така да махна. Нъп. Така, може би. Не.
Обязательно их выпущу на правильно слова. Эй, сидишь КВ. Мы считаем игры. А за наш 3 зоны самого этажа. Ну так, да? Может быть. Теперь общаться на итоге. Я ставлю самолета. Кстати, вот щит дарокуха. Вот так просто. Так, разберем. Все, что я бачу, он трою кое на куса. Да, не перешив. Я пока стига. Ну, не знаю, маку. Еще что мы про куса. Я еще буду с... Я еще даже кидала. Не знаю, что. Сухима. Барфеши. Что такое пауза полумы? Там еще лечи. Это кадрчи. Мне понравилось такая вот шоту. Что мы было? Может быть, тоже крик с барума, когда случайно ты, но собак по звуку, но вас. Еще мама целит руку. Мальчика такая на рынок сам. Все равно на правочке ты. Чем 90. Омага. Ну что за... Да, спасибо, да? И ищем два ключи. Два ключи, наверное, нет. Пускай мы страшно. Чекай, я все пошли хорошо. Ако го видите това, не се плашите. Това е това трябва да е човек. Но не... Мучите му ще бъдат е такива, айде, реши се. Ще има лайк и... Айде такива ще му бъзпочите. Ето така. И това е наше човече. И давай да ви хареса клипа, и може да се включи, и аре, чао!